Здравейте хора, с мен е Занник. Как ги беше името е? Всеки път го забравям. Кажи си името на хората. Зандер Мънкин, май. Добре, сега играем с един сервер. И живеем под земята. Сигурно ще се чудите защо. Какво правиш, бе? Умира! Не умирай. Така, сега... Нямаме храна, бе. Аз ще отида за малко храна да взема. И дойди с мен да търсим храна. Кой ще бива всичко! Измрява. Аре, аз отивам да търся храна, чао. Така. Да, хора. Аз нямам много клипове тук. Най-много. Най-много към 5 клипа. Да качим в това. Да покажем какво ново сме направили. Ние толкова много сме направили. Еми, играем вчера, ако искаш. Аре, няма зомбита. Искам да се бия с зомбита. Може малко ми лаги, защото... Не знам. Не знам що. Къде си, бе? Ела тук ходи по торчовете. Зомби! Аз търся зомбите, пък теб зомбите се намират. Трябва да ям. Какво правиш, бе? Чакай, ям. Какво правиш? Какъв е този гаден шум? Какво ти пука, аре? Снимам коми пука. И при мен има зомбита. При мен няма. Аз искам да Еми, имам. аз пък имам. Ох, тогава се телепортна при задни хмъртки. Ах, така ти пише. Аре, приемай, бе, задни хмъртки. Забравям си винаги името. Викам задни хмъртки. Къде си, бе? Мама, при него пълно с зомбите. Защо не ме викна по-бързо, е? Да дойде тук. Има... Отивай там да убие скелета, защото са на 2 сърца. Как ти се бия, бая? Не, уби ма! Нищо ме уби. Си взе хайтемите. Нищо ме уби, бе. Така, чакай. Да не ми се спамват тук гадини. Трябва сега да си оправя инвентар. Пази ма да не ме убият. Какво? Че като знам, ще ги остави да ме убият. Нищо не знаеш. Нищо не знам, ай стига се съпал така, уе, и бъде. Не ще да ме патиш, бе! Имаш ли кости? А? Какво да имам? Кости? Какво? Кости! Да, имам, бе. Дай ми ги. Купи се. Намерих скелет и много други различни зомбита. И се чуете защо съм с каменен меч. Защото той изхъби диамантите. Ама имаме диамантен меч. Който е в тебе. И ако мреш, какво ще правим? Ама не е в мен. Как мога да оправя сега? Аз имам 4 кокълчета. Ти Колко? 4. Аз имам 2. Ей, така са хранени на хляб. Вече имам 4 я. Ние са хранени на хляб. Ма аз имам в холм. Аз само убивам един скелет и отивам и аз в холма, защото почти умрях. Така. Аре, аз имам 6 кокъла, да те яд. Имам повече от тебе. Умирам! Ще остане на половин сърце, бе. Тя че бъгна сървъра. Не мога да си изям, но там плееше, гледай. Как ти математическия сервер? Оправи се. Що си ми разбил градинката, сега ме оправи. Сега ми оправи градинката, ясно ли ти е, бе? Тя е моя. Твоя. Дай ме една градинка, аз съм ти. Трюха всичките сейдове, бе! Спокойно взех малко, е. Сега ходи са до холма, развивам сейдове. Сейд, коя така? Ника.
Абе там трябва да оправим градинката, сега трябва да взема сидове и такова. А намери се. Намерих си. Бягай да оправям. Бягай там под тебе да оправя. А така. Аз ще правя при мен. Оправяш ти. Като знам колко го оправяш. Повече от теб. Ага. Аре, бе, дай ми една пшеница. Няма. О, дай ще направя хлябове просто, Ето ти, ето ти. Чакай. Ето. Не си идва, А така. Си направя 2 хляба. Да си имам храна. Така, сега да проверим някои букуци. Аз пак отивам се бия с зомбита. Само ти кажа. Бе, да заминавам. Ай, чао. Ай, чао, Ники. О, пак ще му уби. Пак му уби. Пак му уби. Човек, ела малко отвънка да помогнеш, бе. И сега. Ай, че айтемите ми отидоха на вятъра почти. Може да ги намеря така. Под водата. И събих пшеница. Ко си иска, бе? Тук е. Сирачко ли? Това паяците са те намерили и да чакат отгоре да излезеш. Паяците те чакаха отгоре да излезеш, човек. Аре, бабки, пълната къща е. Добре, че такава я направих, инче. Инче щяха вече да се наобрали. Как ти кажа, ти излизаме? Айде да ходим, то пък се вече няма. Чакай малко. Аре, няма някакъв хубав. О, кокошки! Как се убиват кокошки? Като има снежен човек за тях. Бягай с нищо. Снежко. Скапне много. Сега не мога изляза. Телепортирай се. Сега ще гледаме мощното излизане. И ето той излезе с вижте какъв хак. Видяхте ли как се телепортира без аз да... Да прилетяш. Видяхте ли как прелетя? Табилка. Алекс е тапак. Това човек знаеш какво пише на табилката? Алекс е тапак. Стига, то вече е българско ли имало тук? Аз пак ще го напиша. Айде, ще го махна. Че ако гледа клипа, Отивам на Wire PvP.